Io prendo. Аз за това да греем на гоева. И го... А? После матка. После работа. С колите дойде, а? Ну, здраве. Това е директор на почта. Що ме дошла с колата пред... Нали? Да. И как? Нали? Естествено, нали? Да. Нали? Па, нали, на английски, знаеш ли? Ти... Не се казва така. Да. Обаче само ти винаги разбра и отношенията. Ама много трудно да разбереш език никога, примерно, нали? Как е добър вечер на английски? А това са... Не, Аз ще ти кажа, гутен не, е много абен. трудно да научиш другите работи. Подробно се случи за... Година и половина се учиш подробно. Смисъл, нормалните неща. Подробните не мога да научиш много. Не, Олечка, да мога обичам като Бог. Много трудно. Аз четех немски, аз учих 4 години 5. Ja, ма си немски не знаеш. Спрехам, че това всичко на немски четех. Ja, ich spreche. Гутен так, добър ден, ридерчи, бонджоро, италяно. Добър ден, Италия, всичко дига, обаче и немски, италянски, мечка, в том 90 година. Аз па как, оветеро, нали, оттам и цедурите отгоре, нали, така ли мисли, Да. Няма проблем. Па как, сега не тук, винаги смятам много. Ама как е добър вечер на английски? На английски нам, на италянски бонджорно мондиале. Добър ден на Италия, Не бонджорно. бе, на английски гутен абен. Да. Нали? Аз не съм английски, аз съм близко до Англия, не до Германия и до Италия. Wunderbar. Sprechen Sie Deutsch? Wunderbar ми е познато, не знам, че значи на български. Sprechen Sie Deutsch е Wunderbar. Не, Wunderbar. Wunderbar. Обаче ръто не се казва. Сещаш си? Олечка, знам, че ги знаеш супер, ги знам, но не може да често да гам. Сега ви кажа... Всичко е, ма как? Бонджо, знам, перке... Por favor. Една... А на руски знаеш ли нещо? Много. Понимаш? Хороша ще. Хорошо е хубаво. Добре. После ще проведем едно интервю с тебе. Маки, я не знам къде от това. Не, става просто за 27. Нека си замота да бъде Маки. Прича на мене горе-долу, не? Юра! Оти прича на мене, я причам до нея. Па да. Добре, пошъл! Ръм! Бе, пешъл бобки. Подавиш го, ти куши у казакато, я по казакато. Да, у Ямборано. Все с тебе, така тази сукито витарата. Я пази, витарата... Не бе, имаше един мотор супер, Вовкин пещата, на бойка син тоя, спадище такова, мотор хубав червен, Кавасаки бе, я казакато го пази, Кавасаки. Как е супер! Кавасаки, казакато го пази.